Здравейте, както чувате, зад нас вече свири така наречения музикален тим на ASUS, които ще изпълнят интересни и популярни мелодии. Чувате Йовано Йованки зад мен на тъч устройствата от ASUS, таблети и лаптопи, така че успяхме да измъкнем няколко минути на музикантите, за да им зададем няколко бързи въпроса. Сега ще видите какво казаха те пред нашата камера. Диригента на този прекрасен дигитален оркестър е Митко, който е до мен. Зад нас са изпълнителите. Надявам се всички вкупом ще ни отговорят на няколко бързи въпроса. Относно това, всъщност да се представите с няколко думи. Вие сте професионални музиканти. Ами не, всъщност аз съм софтуерен инженер. Радваме се, че все повече хора от нашия бранш намират. Всъщност съм софтуерен инженер на вградени системи. Това ми е по-скоро хобби. Поздравяваме всички софтуерни инженери, да, които се занимават с... Мога ли да кажа къде работя или не, не е добра идея? Ако искаш, кажи. Johnson Controls, нали? Мога, Johnson ако Controls. Някой случайно гледа, да се чувства поздравен. Как тръгна всъщност това, което всички правите, как се събрахте? Всички ли сте софтуерни инженери? Не, аз съм професионален музикант. Професионален. Всъщност, тук имаме истински професионалисти. Сега, знаете, че диригента само ръкомаха и съответно... други професионални има ли? Всички. Всички освен Митко, и те решиха той да бъде техния ръководител. Това се прави инженера. Инженера трябва да задвижи целия механизъм. От две думи, на какво свирите и бързо ли се научихте да свирите на този виртуален инструмент, на който свирите иначе? Изключително бързо, тъй като цяло визуализацията е много интуитивна. Много сензитив е допира до клавишите, така че си е като почти на жив инструмент. А това специално създаден софтуер ли е или свирите на стандартен софтуер, който всеки потребител може да изтегли да си свири вкъщи на такъв лаптоп? Предполагам, че всеки потребител може. Всеки може да изтегли, да. Те са безплатни софтуери, те са безплатни апликейшън. А как се казваш? Албена. Албена? Аз съм Поли. Поли, свири? Свириш на? Бас, китара и контрабас. И контрабас. Да. Най-добрият контрабаси сред дигиталните до нас е... Стефан, здравейте. Пиано. Стефан на пиано. Пиано, да. Аз съм Мартин, също на пиано. Свира мелодиите на песни. Видяхме Куин. Всъщност, кой е избирал репертуара на това, което... Всички заедно го избрахме репертуара, да. Колко време ви отне да се учите да свирите на отделните инструменти? Много ли време ви отне? Да, ето той да каже. Не, то си е същото като на инстинка. Има някои разлики, понеже не е, как да кажа... Пропускаме един важен колега, извиня, че те прекъсвам, който така върви. Да. Тичай! Понеже пропускаме един важен колега, очевидно, който долита, нещо средно между Батман, Супермен и музикант, това е... Момчил. Момчил, който свири на... На пиано. Момчил свири на пиано, много пианисти станаха тук. И преди да долети Момчил, си говорихме за това, бързо ли се учи свиренето на... Ами, всъщност то си има клавиатура, натискаш се тончета, които натискаш на живо. Разликата е, че не е съвсем като на живо. Да, аз... Технологите не са чак толкова напреднали, но като се разпределят партиите... Аз искам Поли да питам, как се научи на контрабас точно да свириш? Ходих на уроци, след което в музикалното уче. На този... Специално тук имаме апликейшн, който е с клавиатура на пиано, който има различни звуци, така че аз съм свирила и на пиано. Точно, т.е. всички сте наполовина пианисти и наполовина нещо друго. Ами да, то в музикалното училище и в музикалната академия задължително трябва да учиш пиано, така че... Да, понеже забравих да довърша редицата, връщаме се към... Да, здравей! Здрасти. Данаил се казва. Това е Данаил, който... Свиря на цимбал, контрафагот и зурна. И дайре. Или... И дайре, дайре от време, когато се налага, да. Чудесно. Зурната също ли се учи посредством... Посредством пианистична клавиатура, да. Пианистична клавиатура. Да. Добре, и на последно място, но само по ред, не и по важност, е... Страхила съм аз. По принцип свира на арфа, но на компютрите съм нударни. От колко време се занимавате с музика всички вие? Всички сте, казахте, професионални музиканти, без професионални инженер. Той се скри, Митко. Ти ли събра тази група? Ами всъщност, през мен е мина също основно, но ако трябва да сме честни, Иван събра отделните компоненти.
така се каже, екипа. Компонентите на екипа. Да. Състава на екипа. Понеже не искаме да ви откъсваме от любимата публика, благодарим на целия колектив и надяваме се, че това няма да ви е единственото... Ами дай Боже, нека има такива прояви. Очакваме хеви метал и други... Мисля, че няма никакъв проблем, да. Успех! Това е ASUS музикалният тим. Повече за него на newslaptop.bg.